Заведете въпросите ви, скъпи приятели. Георги Коласазов се интересува от това колко механика работят по един болид при спирането в бокса, при Red Bull, при Mercedes и каква ролята на рейс инженера. Значи, по време на спиранията в бокса, в момента в Формула 1 работят минимум 15 механика, като трима има на всяка една от гумите. Има един, който е с задния крик, дига задната част на автомобила, един отпред и ръководителя, главния механик на съответния пилот, който синхронизира действията на останалите. Когато види, че четирите групи са готови с смяната на гуми, реално дава сигнала за продължаването на пилота. Сега знаете, че от спа ще има промяна. Малко по-бавни трябва да са сигналите от всеки един от екипите, които сменят гумите. Той също трябва малко да изчака и чак тогава да освободи автомобила, за да няма толкова смени под 2 секунди. Рейс инженера в случая просто насрочва смяната. Той я следи, разбира се, от пита. При самото действие на екипа няма никакво въздействие. Той просто комуникира с пилота, кога да бъде направена смяната, спрямо износването на гумите, спрямо стратегията, спрямо това какво са направили останалите, да ги покрием ли, да ги пресечем ли, изобщо един куп действия. Всичко, което пилота прави и има като информация в хода на състезанието, е пряко свързано с неговия рейс инженер, а в предходните дни пък настройването на автомобила, моментите за излизане на пистата, програмата, която трябва да се изпълни, също е пряко в ръцете на рейс инженера. Двамата рейс инженери говорят с главния инженер обикновено на отбора, разделя се програмата. Главният инженер е с техническия директор и така нататък и така нататък. Ролята на рейс инженер е изключително важна и в хода на самото състезание, да даде верната информация на пилота, да го успокои, да му даде напътствие, ако нещо не е наред. Видяхте всички с Шарл Люклер какво се случи в Силверстон и тона, с който неговия рейс инженер му даваше напътствие, спокойствието да бъде в добра кондиция, за да завърши надпреварата по възможно най-добрия начин. Вероятно, ако не бяха и тези проблеми, можеше и да спечелят състезанието, но в крайна сметка второто място също беше един прекрасен резултат. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.